Thank you.
Marto, Marto! Да,
Signor. Thank you.
Dobar, znaš ko Miko? E, dobar, stav, stav, štutka. Ajde, pođi za sam. Pa, polo zap, pa, polo zap. Bez obrađenja. 23. novak, polo zap. Polo zap malo. Daj mu vzduh daj, daj mu vzduh daj. Махай, махай, махай! Махай! Браво, Милене! Браво, Милене! А, как успел? Ну, как? Как он как? А? Как он как? Айде са! Нека, пази, пази! Дома Сеше! Браво, Дома! Браво, Добчо! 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 От заре, майди се боре, от заре, от заре! Браво, Дом! Удар! Е, айде стигна, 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 Саше, не спорь, Саше! Така! Един! Добре! Добре! Браво, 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 браво
tačka. Dobro ima. Ne, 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 Бей, бей! Айде! Саше, бей! Няма, няма! Е, близо ще! Мота! Дани! Добре, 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 айде! Да, майде! Дали ти! Ей, бей! Ето! Ей! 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 Ей!
ti igrači ti vrat. Da si ko paši to rao? Čekaj, pusti ja! E, mama ideja! Igramo baš! Miće? E, pić! Šest devete mače. Perfektan mač pa je, bati jak je mače. Saše. Boj ne je. To už nam radi brezo. Kak brezo? Doma se ništa ugora, u nema rauta. Daj da razdvižim. Ljubio, tam prozne sve. Zaga! Vrtare, готов ли си? Vrtare! Аре, разтушите малко! Martuza.
Е, така стои, така го стои в тялната половина. А, това лош. Добре, геле. Браво, браво. Браво, миле. Тръгна за вас. Идва! Няма гол. Гол е. Браво, Дова. Сега ще не се браво, браво. Браво, бе, Дова, бе, как е зашил, бе, човек. Не, как ще плега та? Аз сега, бе, искам, обадим мача. Добре, нямаш ти какво правят сега, гледи си. Нали, фаули ще бият? Виж къде е Марто, Марто. Марто сте нали, бе? Аз. Айде, Марто. Дома са Ген Джонсън! Ген Джонсън, ба. Не! Сам! Марто, отзади се.
Bravo, cec. Bravo, be! Bravo, Saša, padne! O, kamer, kamer, kamer! Stavi te lijeve! Nešto veće se mišta neće. Saška, kako I dva, i dva, dobri imaš. Dobri djasno, dobri djasno! Sam, idem! Ne! I dva, i dva, hop! Bi! Ajde,
A je tady já! Daj, ja vidio! Daj, ja ti si ud! Добре, дай възможност да се дръпне. Е, колко да му даде възможност, бе! То залага я би. Отсиеш, Саше, браво! Саше, давай, Саше! Играй! Браво, Миленски! Отзад, е, това е! Айде много време, айде! Айде, една ще види. Ще свири другата ръка. Саша, да не е свири в другата половина. Браво, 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 браво! Само сега мармурата!
Виж като хората няма да се случват момчета с колеки, ние сме колекачки. Еми окей, свиди малко! Не, ще не върнем! Това е смешно! Браво, бе! Саш, обърни се, обърни се с средата!
Pokud tady zažijeme, se ptůže. Bravo. Bravo, Milenka. Saši, Saši, ajde, Saši. Do, mahan tě. Ajde, stuko. Prestana. Ajde, vidim, četa. Vidim, dobro. Ajde, vidim. Ajde, vidim.
Слева.